Здравейте, аз съм Ярослав и вие сте с третия епизод на Minecraft 1.7.2. Така, ето, пак съм в сървърчето, в третия епизод. И ето, тук съм някъде. Не, тук стигнах извън кадър. Оп, не. Да си направим една лодка. Така. Аз съм в онлайн сервер. Да не мислите, че нещо лъжа. Ето, тук хората си пишат. Да покажа, ето, хората, които са вътре и така. Не мога да читвам нищо тук. Добре, и на къде да тръгна, не знам. Фак, какви са тия бугнати лодки? Ще спра и тук, поне да взема тръстиката. Фак, shift. Да. Там може би забелязахте, не знам къде беше. Това е моята лодка. Имаше една друга лодка. Тя е моята. Извън кадър я бях направил. И така, само да пробвам нещо. Аз не знам, що я направих. Фак. Тия бъкчета са много тъпи. Тъй, ни откъде дойдо? Ето там. Крафтинг тейбъла. Иш, тъпа лодка е. Що са направим да се чупят? И добре, направо пиша на клонена. Home. Направо да се отивам в Home, а тук някой търси нищо. Да, ето направих си и къща. Да я покажа. Тя е малка, ето. Сложил съм си такова. Ето, чест, крафтинг тейбъл и печка. Пода е от дърво. Така. Не знам какво да правя в този епизод. Да. И ще спра за малко, докато влезна в един друг сървър, който е по-готин. И до след малко. И ето ме, тук съм. Включих в един нов сървър. И IP-то на сървъра, на този сървър, не на онзи другия, на този сървър ще го напиша. Няма да пиша на другия още. Аз не знам защо. Тук нямам home. И така. Това просто е тъп сървър. Само да ви покажа. Само да ви покажа какво. Насам да отидем. Тук май предполагам, че ще може да се строи къща. Не знам, ще идем нататък. Да, сигурно ще може. Ето. Както виждате, ето тези неща. Един меч, лък, 3 златни ябълки, 16 шпаржолки и 64 стрели. Не съм ги вземал. Просто така, в началото ви ги дават. Сещате се за какво ви говоря. Сигурно няма хора, които да са играе, да не са играели в онлайн сървъри. Айде сега има. Има хора, но само казвам, че трябва да знаете,
Фак. Тук може ли да се чупа? Не знам. Сега ще проверя. Да, супер, може. И така отиваме нататък. Ще си направим една хубава къща. Ама няма да е в този епизод. А не, просто ми дойде на ума да снимам в онлайн серверчето. Но в следващия епизод няма да е в онлайн сервер. Просто тъй. Фак! Супер! Тук някой си е правил къща. Ама, дано да не са сложили... кажете го, бе. Не се сещам просто какво беше. Ма тук откъде са влиза, бе? Сега ще ни дали мога чупим. Да, супер! И така, ще спра видеото. Кали панаха. Ще спра видеото за малко, докато намеря откъде се влиза в тъпата къща. И доста малко. Здравейте, върнах се. Вижте, честа се отваря и вижте какво намерих в него. И това е супер. Ето, само да ви покажа. Ще се върна след малко, след като обера тези неща и да видя дали има още честове. След малко ще се върна. И така, върнах се, няма други честове. Но важното е, че обрахме честовете, нали така? Добре, че обрахме честовете. И така... Тук има workbench, тук има крава. Ама, аз не имаме храна. Тук няма ли да има още една къщичка? Да им оберем бокуците. Фак, не му обявам. Ще да изядем една пържолка. Не, точно 2 пържолки. Фак, какви сте? Тук някой се е мъчил да си прави къща. Ето, точно тук. Не му се е получило. Не е довършил, бе. Точно искам да кажа. Нататък какво има? Там виждам нещо. Като... нещо издигнато така с камък. Сега ще го видим. Ето го. Вижте сега. Не знам за какво ги правят. Това какво е нищо. И така, фак, е. Каква е тази тъпа? И така, като за накрая на епизода ще пусна една песен. Така, за епизода, накрая на епизода. Да, една песничка така. За накрая на епизода и ще се върна след малко. И здравейте! Върнах се. Така. И мисля да преключвам епизода. Стана дълъг, около 10 минути. Браво! За втория епизод, за третия епизод е добре. Надявам се, fuck you! Тук свече е. Тъй ли ми се струва или... Фак, торч, тук има торч.